Днес играхме на един нов мод в Майнкрафт, където аз можех да крафтам един къстъм айтъм, който може да копира и пейства всякакви блокове. Като този айтъм беше ненормален, така че не забравяйте да изгледате клипа до край и също искам да ви кажа, че този клип е тук благодарение на G2A. G2A са спонсора на днешния клип и ако искате може да си купите игри на ниски цени от техния сайт, линк до в описанието, може да си купите дори GTA за 10 евро вместо от други платформи за по 30-40. Така че ако искате, линк до в описанието. Всяка една игра, за която се сетите, е на по-ниска цена. Така че ако искате да си купите игра, защо да не го направите оттам? А сега абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа. 3, 2, 1, старт! Къде по дяволите се намирам аз и защо по дяволите съм тук? Окей, това е може един от най-странните стартове, които съм имал, но нека взимаме дърво, защото днес, предполагам сте разбрали от интрото, ще правим едно доста интересно нещо, но ще трябва да намеря шугъркейн по някакъв начин и си нямам и на представа къде ще го намеря. Така че нека вземем дърво и предполагам да започваме търсенето. Това ще е първото нещо, което ще ми трябва. Шугъркейн. Се някъде тук трябва да има, моля ти си игра. Аха, окей, ето там и чакай малко, тук има лава пул, окей, перфектно. Значи вече знаем, че тук има село лава пул, там има равин. Оле мале, това ще е перфектният спаун. Имаме си шугъркейн точно тук. И сигурно се чуете, обаче, за какво подиолите ще ми бъде шугъркейна. Ами, нека бъреме всички шугъркейн и да направим един крафтинг тейбъл, за да ви покажа какво ще правим днес. Правим един крафтинг тейбъл и едни пръчки. Взимаме крафтинга на земята и си правиме хартия, като ще я сложа точно тук. Взимаме две пръчки и получаваме ето това, което е копи-пейст ванда. И мисля, че е време да вземем този крафтинг. Или всъщност, чакай малко. Ние можем просто да направим така и... What the fuck? Искаш ли крафтинг тейбъл ли? Чакай малко. Това означава ли, че мога просто да имам безкрайна храна? Това е ненормално. Окей, знаете ли какво? Просто нека съберем дърво. Или всъщност, аз вече имам някакво дърво. Нека да бързо си направим някои предмети и да започваме да взимаме неща. Първо правим кирка и нека отидем до там за малко камък. Дай ми камък! Кега това би трябвало да е достатъчно камък. Нека се върнем и да си направим каменни предмети, след което ще оберем храна. И също айрон големче, чакай малко, къде? А, окей, ето го, кръса зад къщата, след това ще се върнем и за айрон голема. И предполагам, рано или късно ще отидем за диаманти. Набърдва лопата и кирка и като за последно нещо си правим един хол, перфектни сме. А сега, нека си обърнем малко от безкрайната храна. Перфектно, 24 хейбела, даже за повече достатъчно ще си запазя един хейбел, ако случайно реша някой път да го копирам, защото може би, възможно и да свърши. А сега, айрон големче, идвам за теб, но при това ще си обърна малко дърт. Перфектно. Или чакай малко, аз не мога ли да копирам теб? Не, не мога. What? Чакай малко, мога да копирам въздух? А не, трева. What? Защо бих искал да копирам трева? Добре, големче, last man, точно тук. И нека започва боя. Оп, добре, колко айрон? Само 3. Шегуваш ли се? Буквално можеше да ми даде толкова много айрон, но то реши да ми даде 3. Можеше да ми даде 4, можеше да ми даде 5. Но не, трябва да получи само 3. Окей, нека направим една кирка и предполагам, нека се върнем към равина. Там съм сигурен, че ще можем да копираме още малко айрон. И също този лава пул ще трябва да се запише координатите. Ще трябва да се запише координатите. Да знаем, че тук има лава пул, за да дойдем по-късно да си направим един хубав портал. Чакай малко, там има и майншафт. Окей, ще отида и на там. Може да има някой друг диамант. Тук има злато, окей, окей. Ама като гледам, никъде няма чест. Защо? What? Тук има още един равин, окей. Ама за жалост никъде не намерих чест, така че нека да просто се върнем към другия равин, защото мисля, че той беше по-голям. Сега обаче имам един въпрос. Кажи ми, че долу има вода, защото иначе нямам идея как ще се... Окей, там има вода и обсидиан. Знаеш какво? Имам идея как ще си направим портал, но преди това трябва да вземем диаманти. Задължително. Просто това няма. Това предизвикателство няма как да се завърши без ние да имаме диаманти. А в момента сме толкова на високо подиолите, това е 40 височина. Нека купираме малко айрон и мисля. Мисля, че ще взема малко айрон. Така, мерси, нека съберем 9 и да направим един айрон блок. И тогава мисля, че сме готови. С айрон до живот. Така, перфектни сме, даже събрах малко повечко. Нека сега взема малко стоун, да си правим печки и сме готови. Така, имам достатъчно за 2 печки. Правим ги, слагаме ги и печем айрона. А докато айрон се пече, ще обиколя около този равин и ще видя дали нямам някъде, откъдето мога да отида още по-надолу. И защо подиолите още купая с стоун кирката? Аз подиолите имам айрон кирка. За жалост, буквално няма на къде да се мине, затова май ще директно ще купаем надолу. Това може да е много лоша идея, но ще видим. Нека сега си взема обаче айрона
И последно едно айран, дай го насам и сме готови. Окей, правя 9 айран един блок, слагам го на земята и нека просто набързо го копираме и бум. Това ли ще бъде толкова опи? Окей, давай айран насам. Мисля, че 6 айран блока даже са повече от достатъчно, така че нека си направим фул броня. Току-що осъзнах едно нещо, всъщност две неща. Трябва да се върна на бързо горе, за да взема дърво. И също нямаше да бъде лоша идея да взема едно легло от селото. Ама както и да е, нека да сега просто вземем дърво. Това е главното нещо, което ми трябва в момента. Така, мисля, че имам доста дърво. Но искам само да погледна, наблизко няма ли някоя овца, за да взема едно вълна. Там горе виждам овце. Окей, отиваме на там. Опа, крипърче. Три крипъра, what the fuck? Просто разкарайте, всичко, което искаме. Със сигурност не е още един лавапол. Подявали се защо има втори лавапол. Така, една овца, две овца и три овца. Нека се връщаме към равина преди тея скелети, зомбита, ендермени и каквото се сетиш да ми скочат. Да правим фул тарзан мод. Давайте по дърветата. Не, чакай, какъв е то, бе? Как му цели? Така, напред, стъп, паяк, скачай. О, плиз. О, за малко ще да го мисля. Не. Ти откъде се взе, приятелю? Умри! Аре бе, не, какво е това? Правим легло, слагам го и нека спим. Окей, за сега всичко ще бъде по-добре. Следващото важно нещо според мен е естествено един щит. И нека си направим фул айран предмети. Така, мисля, че сме готови. Ще взема това легло с мен, взимаме печките и предполагам, нека купаем надолу и да се надявам да не падна в лава. Целта ни в момента ще бъде просто да намериме един диамант. Това е всичко. Един диамант ще е достатъчен. Чувам лава някъде точно вдясно на мен, така че ме е леко страх. И аз вече съм на 11-то ниво. Добре, трябва да намерим просто един диамант. Това е всичко. Един единствен диамант. Има лава някъде точно около мен, ама не мога да разбера дали е над мен, или е вляво на мен, или е пред мен. О, тук е, окей. Тук има ли диамант случайно, нека видим, там нещо, или пак там. Не, абсолютно нищо, празно. Предполагам, ще продължим по лава пола и ще се надявам да има нещо хубаво. Се нека и тук, моля. Просто продължаваме на там. Ми каза, че тук свърша лава пола. О, не, окей. Продължава насам, просто нека го следим. Това честно ми каже най-малумният лава пол, който съм виждал някога по дяволите. О, че малко. Мисля, че най-накрая стигнахме до края. О, да, там има пещера. Там има пещера, добре, отиваме на там. Напред! Почти сме тук! Окей, тук има ли нещо? Плиз. Видях го! Така! 4 диаманта! Добре, знаеш какво? Просто спра така и. Искаш ли диамант ли? Случайно някой да си е поръчал диамант? А? Случайно някой да е поръчал диамант? Аз мисля, че някой спръща цяла пещера от диаманти. Оле, мале. Добре, мисля, че за време просто да ги взема. О, буквално ще ми трябва само 9. Само 9 диаманта, нека ги вземем. Паеме диамантен блок и нещата се променят рязко. 13 диаманта. Е, така се прави. Нека изхвърлиме някои каменни буклуци. Всъщност, някои айран буклуци. Аз съм олигофорен. Аз изхвърлих кирката, с която ще чупа диамантите. Как се иде, ще си направим една диаманта на сега. Слагаме крафтинг тейбъла. Набързо правим една кирка и с останалото правим диамантен блок. Ето ще сложа тук и мисля, че е време просто да го купираме. Никой не си е поръчал цяла пещера от диамантени блокове. Мисля, че е време да ги убираме и се правим фул даймонд. Като също, ще трябва да намеря лапис. По-нататък може да си направим enchanting table. Така, 11 диамантени блока, що не? Правим се фул даймонд. И мисля, че буквално сме готови. Ние сме напълно даймонд. Сега, всичко, което ще поискам, е буквално да намеря едно лапис. Едно единствено лапис искам. Предполагам, ще продължа насам, защото на другия път вече знаем какво има и това е нищо. О, чувам пак лава. Имам чувство, че скоро ще стане лошо. О, добре, нова пещера. Намерихме още една пещера, ти шегуваш ли се, колко скапани диаманта ще намерим? Но ето и нашия опис, който ми трябваше. Така, колко опис е? 9. Перфектно, вече имаме за един блок. Нещо друго, което да ми потрябва, предполагам обсидиан и... Оу! Ето го нашия обсидиан, ето там! Каква е та перфектна пещера, която намерихме? Бум, така, оле, ако бях паднал тук, ще да е много зле. Но, тук ще осъзнах нещо, аз нямам кофе, чайте да си направим 2 кофе. И оле мале, тук ще осъзнах, че дори не съм си сложил даймонд армора, подявалите. Забравил съм да изхвърля стария. Бум!
Две кофи, една ще бъде лава, една вода. И имаме една перфектна идея. Нека си направим портал. И не, хора, това със сигурност не е къстъм портал видео. Просто, сега ако направя така, взема това, мисля, че аз просто мога директно да си направя портала. Оле, мале. Добре, хора, кажете ми, аз не съм ли скапан читър? Това е буквално 55 000 IQ. Запалваме го и сме готови, вече имаме портал към недъра. Та това, което мисля да направя е... Искам да тестваме едно нещо. Аз мога ли да копирам легла? Ако направя така, взема си copy-paste ланда и направя бум, бум, оу. Чакай малко, добре, ако копирам това. Бум, бум, опа. Добре, имам идея. О, че има колат! То ми го даде! Чакай, ако направя така и просто го щупа, то ми дава легла! Окей, знаете ли какво? Вече имаме две легла. Тук си правя респаун поинт, за ако случайно да умра в недъра, нека влизаме и сме готови да търсим фортрес или бащан. Кажи ми, хубав спаун. Какъв е този неадекватен спаун по дяволите? Къде съм? Предполагам, продължавам някъде... О, what? Има дърво? Hello? Какво е това бъгнато нещо, бе? Добре, знаете ли какво? Просто... О, what? Замах си помислих това за диаманти. Сикам, от кога има диаманти в недъра? Просто ще продължа на там и ще се моля. Please, нека не стане нещо лошо. О, окей. Стигнахме до някъде, но тук няма абсолютно нищо. Поне не имаше някой друг фортрес, някой друг бащан. Или пък всъщност... Имам една идея, ама нека намерим фортрес. И как подявалите се очаква да сляза долу? Имам хейбел, знаеш какво? Нека го използвам. Чай малко, имам план. Имам един план. Ако сега взема хейбела, аз не мога ли да направя най-великия MLG? Така, просто ако направя ето така... това акшли работи! Окей, вече знам как ще правя MLG-то тук. Това е перфектно. О, най-накрая скапан изход. Окей, добре. Нека се разкарваме от тук и оле мале, пак ли ще трябва да правим MLG? Това ще бъде по-интересно MLG. Лис, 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 лис. Ооо, найс. Това ще ли работи перфектно обаче? Защо този скапан байом? Искам ли изобщо да продължавам натам? Чакай малко така. Бам! Искам да се опитам да избегна този скапан байом. Това ми е най... Опа, омразния байом в играта. Нека минем насам. Какви подяволите са тези... О, равини! Равини! What? Да, знаеш кога ще го приема? Или пък чакай малко. При да вляза, имам по-добра идея. Кажи ми, че тук има пиглини около мен. Така? Има със сигурност пиглини. Добре, има ли злато? Трябва ми злато. Скапан самоубиец. Защо подявалите това реши да самоубият така? Ооо, ето ви златото ми. Опа, what? Какви бяха те ендърмени, къде спанаха от нищо? Приятелю, айде да се мръднеш натам. Искам да те пребия. Какво ще кажеш? Бам? О, и получих първия ми блейзер от. Перфектно. Така, сега обаче това, което искам да направя е бам. Нека вземем малко злато. Тук ще осъзнаеш, че съм пълен ретард и съм си оставил крафтинг тейбъла някъде. Затова нека да правим нов. И буквално вече почти имам достатъчно златни ингати. Добре, трябва ми съвсем малко още. Така, бум, още едно, още едно. Така, перфектно е. И вече буквално имам 9 злато. И познайте какво правим. Един златен блок за късмет. И нека набързо го копипейснем. Опа, защо този пиглин бяга от мен? What? Аз тук си правя безкрайно злато. Не, приятелю, не ме би. Съвет, не ме би. Аз ще ти дам това злато. Просто, може да не ме би. А? Я, взимаме малко злато. Приятелю, виж, какво? Защо бяга? What? Hello? Буквално май го е страх от нещо. Хора, ако знаете защо пиглините бягат, я напишете долу в коментарите. Така, ето му злато, но то дропнахме му злато. Ти се разкарай от тук, надалеч. Така, дропвам му всичкото ми злато и ти искам да се разкараш надалеч. Не, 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 не стреляй. Приятелю, какво ще кажеш да не стреляш? Айде да умреш, какво ще кажеш? Ти шегуваш ли се, как това не го цели? Ти акшли се шегуваш с мене? What the fuck, гаста просто изчезна! Добре, аз се отказвам от логиката на тази игра от време на време. Така, приятели, аз имам подарък за теб и виждам, че ти си ми оставил малко обсидиан. Какъв добър приятел си ти? Перфектно, 3 обсидиан, сега само искаме нърпели. Какво ще кажеш? О, приятели, чайте, елате! Не, не, не хляба! Просто елате тук! Къде ми е хляба? Не, чай малко! Тук, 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 тук! Вътре, вътре! Леле мале, за малко ще да умра от те, приятели. Защо слушо? Буквално исках да ви докарам, вие тръгвате да ме биете. Аз може ли трябваше да сменя на едни златни обувки? Ама, на, както и да е. Нека си направим още безкрайно злато. О, what? Приятели? Докарах ви и вас двамата и автоматично ми дадохте 5 ендърпели? Какви господи сте вие?
Ау, не ме би. Добре, оставам ги да си трейдват и в същото време ще почакаме малко, след което ще влезем в Фортреса. What, вече имам 11 Ender Pearl-и. Буквално докато си взимах разни неща. Добре, вече имаме 2 Fire Instance-ки, което мисля, че ще бъде достатъчно. Само ми трат Ender Pearl-ите и сме готови с всичко. Не, вие се разкарайте, тъпи гастове. Само посмей. Бях афка за малко, нека махнем това. Олен бале, буквално се е натрупало с всякакви неща. Буквално бях афка за 2 минути и вече виждам още един Ender Pearl. Добре, нека видим в момента имам 11 и вече са 15. Добре, това е достатъчно. Ще взема и ето тази Fire Resistance тук. Аз съм ретард. Аз хвърлих старата ми Fire Resistance. Трябва да взимам обратно бойолите. Така, перфектно. Опа, на тях им свърши малко зотото. Добре, приятели, за жалост няма да ви освобождавам. Съжалявам, вие сте лоши с мен, вие ще ме набиете. И знаеш какво, аре ще ви пусна, защото част от зотото ви е тука, ще си трейдете. Айде, айде, аз се махам, отивам във Фортреса и просто... нека направим бързо куч. Опа, аз съм аутист. Забравих, че вече нямам хейбейл. Оле мале, това ще да свърши прекалено. Прекалено зле. Нека набързо отново си копирам това. Защото смятам, че е по-важно. Както видяхте, за малко щях да умра. Така, а сега предполагам, нека слезем ето тук. Перфектно. И къде по дяволите има спаунер? Някъде тук. Оу, ето тук е спаунер. Окей. Добре, нека отиваме. Приятели, вече може да спаунвате. И чакайте малко. Бум. Така, вече имам Fire Resistance. Ами аз съм готов да се бия. Сега не взема бродата. Бам. Втори Blazerot, перфектно. О, хелло, приятелю. Какво ще кажеш да умреш набързо? И ти, три Blazerota. О, хелло, приятелю. Какво ще кажеш да не излизаш навънка, а просто да умреш? Не ми кажи, че скап... А, не. Окей, взех Blazerota. За малко ще умислих, че изгоря. О, хелло. Гледам, че и ти си спал на приятелю. Така, мерси. Няма ми дадеш нищо. Ти си буклук. Тя, тук си подготвих място, къде си направя портала. Не ме би. Аре с добро. Какво ще кажеш да е с добро? Така, ти няма да дадеш нищо. О, или всъщност даде. Добре, 5 Blazerota и ще бъдат ли 6? Ще бъдат ли 6? Няма бъдат 6. Добре, ти ще дадеш ли 6, я? Ти ще дадеш ли 6, я? А така! Добре, трябва ми само още един Blazerot и си тръгвам. О, чакай малко! Колко много се спалнаха те, бе! Ти ще губаш се... Добре, просто един от вас. Не бе, защо всички излизат навънка? Не, само посмей! Така, още един Blazerot, така, ще има ли 8? И на 8 няма да откажа. Па! И... Оу, естествено, че ще има. Но и ти си тук. Защо си тук? Да, дай ми Blazerot. 8 Blazerota. Перфектно, нека се качвам нагоре, ако може. И... нека си тръгваме всичко, което трябва да направя. Слагам един обсидиан тук. Копираме го. И сега просто... просто заменяме. Просто заменяме всичко. Запавам. И си казвам. Чао, чао. Нека преминаваме към Overworld. Да търсим Енда. Защото е време. Оу, къде съм подявалите? Нека видим. 5100. Минус 5100. Какво е това чудо, бе? Къде ще бъде този енд портал на 10 000 бока? Справя 7 Eye of Ender за сега. И мисля, че е време да започваме с търсенето. Пап, така, натам. Окей, гледам, че напред продължава нещо от сорта на море, така че... мисля да се кача тук и да провериме. Дали още съм напред? Пум! Окей, още направо. Така, вече имам чувство, че това ще е 10 000 бока. Така, дай ми това. И предполагам, продължаваме. От дяволите става нощ. Добре, нека хвърлим още един път. Моля се, още съм напред. Колко още напред? Още веднъж. Добре, най-накрая. Оле мале. Добре, сега къде трябва да е това? Буквално не бях хвърлял 200-300 блока. Сега това означава, че най-вероятно съм го пропуснал с много. Ще се надявам да не съм, така че ще отидем някъде малко по-напред и ще хвърля отново. Така, не повече от 100 блока напред. Нека видим. Окей, перфектно. Добре, и моля се не се чупи. Така, имаме добър късмет. Добре, това означава, че буквално е някъде тук. Значи, ще дойде тук и ще хвърля пак. Окей, този път връща се назад. Значи, знаем точното място, буквално ето тук. Отивам надолу. Така, нека продължаваме. Още колко надолу, буквално вече съм на 33. О, найс! Добре, най-накрая, буквално казах, че съм на 33 височина. Защо слошо към мен, приятелю? Айде да не бъдем лоши, моля се. О, тук е портала! Буквално го намерих в първите 10 секунди. Така, нека има смърт. Силърфиш, какво ще кажеш? Да, умреш. Моля ти се. Това меш 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Добре, трябва само още 4. Буквално вече тук имаше 2 очи. Бум! 4 Eye of Ender-а, нямате проблеми, готово е и трябва да направя обаче едно нещо. Нека си копираме някое друго легло. Бам! Така, ето толкова легла, смятам, че е окей. What? Hello? Дай ми легло.
Що не ми дава легло? Така? What? Защо? Добре, ако купирам тази част? Аха, ето сега ми дава легло. Значи трябва да купирам предната част на леглото, за да ми го даде. Бум, дай ми едно легло. Второ легло. Аз съм олигофрен. Тук още хвърлих всички ми обсидиан. Няма да можем да направим enchanting table. Аз съм олигофрен. Добре, няма никакво значение. Нека да правим така, вече имам доста легла. Ще взема да имаме колкото се може повече. И това би трябвало да е повече достатъчно, за да бием дракона. И мисля, че е време. Просто единственото нещо, което трябва да направя един лък. И влизаме. Мисля, че сме напълно готови. Сега просто правя си респаун поинт тук. И мисля, че сме готови. Добре. Аз казвам чао-чао на този свят и влизаме. Драконе, мисля, че е време да... What? А, окей, за малко бъгна и се изплаших. Така, драконе, мисля, че е време да идваме за теб. О, ето го! Идвам тук и чупим първа кула. О, не, погледнах този ендермен. Моля ти се, не ме би. Какво ще кажеш аз да те набия тебе? А, не бе, дракона, стреля по мене. Ей, тъп, ендермен. О, това ще е близко. Това ще е прекалено близко до смъртта. Опа, чупим това. Перфектно. О, това там ще бъде малко по-трудно за чупане. О, ес, окей, чупи го от първия път, дракона. Не смей да ме удръж. Имам още да чупа кули. Споко, бум, чупим това там. До сега не съм мислил нито веднъж. Онова там, плиз. Не, първи мис. Добре, а така. Идам да щупя и това тук. Бум! Буквално, мисля, че остават максимум 2-3. Сега, нека щупим това там. Ще го целя ли? Ще го целя ли? Yes! What the fuck от първия път? Добре, остават тези двете. Знаете ли какво? Затова вече ще ендър първона. Просто е така. Да използваме ендър перлите, иначе са useless. Бум! И вода? Лис? Лис? О, така, найс. Нямаме проблеми. Нека скачим нагоре. И сме тук горе. Така, сега просто правя така. Бум. И мисля, че е време просто за хилна. О, дракона е някъде тук. Пап. Така, плиз. Не, не. Аз съм добър на тази игра. Тя, тук съм. О, what the fuck. Изпуснал съм пръчка. Добре, нека влизаме обратно. И да си взимаме айтемите да довършваме дракона. Окей, всичките ми айтеми тук са пръснати. Така, нека взема абсолютно всичко. Дай ми това. Чувам как дракона пърджа. Добре, просто отивам. Мисля, че е време. Така, няма какво да ме спре. О, не. Драконе, защо пържаш на тази страна? Уголно това е най-тъпата страна, която можеш да пържеш. Просто... Не, не! Трябва да бързо направя едно нещо. Така, окей, влизам и... Първо легло! Опа, този клъч! Този огромен клъч! Оле мале! Това ще е прекалено близко до смъртта за мен! Мога да сложа още едно легло, ако дракона не си тръгне. О, насам? Перфектно! Бум! Окей! И тръгва си. Добре, няма значение, не бих му цели две легла. О, пак ли пържаш? Чакай малко. Не, напълно забравих. Така, бързо. Така. Предполагам, къде си? Окей, първо легло. Така, ще има ли второ? Трябва да направя едно нещо много бързо. Опа, не. Това буквално е MLG. Така, драконе, идвам. И бам! Не, шегуваш се от толкова клъч. Фак. Беше близко! Добре, три пъти! Добре! Може и да губя слъка! 4, 5, 6, 7, 8! Аре! Буквално два удара слъка! Това ще бъде края! Бум! Това е! Това е! Просто умри слъка! GG! Окей! Хора! Това ще е един ненормален клип! Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете, защото се опитваме да стигнем 100 000 до края на годината. И също, нека се опитаме да стигнем 7 000 лайка. Вярвам, че е възможно 7 000 лайка, Терек ще ви прати баничка до вкъщи. Да, това е така. Абонирайте се, лайквайте и от мен, чао-чао!